Има вече трима човека, но рано е май да се влизаш. Вико против тройката. В единицата, бе. Единицата. 11 човека има 12. Ме ба не ми излиза никой. Сега ми излиза. Аз следах. Айде, влизайте. Влизаме в тази, да видим сега няма ли да се спални някой до нас. Да се спалне, 20 секунди ми да. И на мене. Аз директно влезах. И на мен 20 И секунди. И на мене. Аз съм директно вътре, мога да Два. направо лутвам. Право лутвам. Само си май да им търс гърба. Чум. Чакай, утре, бързо, докато не е дошъл някой. Бързо. Че кой ме към летището сега Да, нагоре? Чико, тук е скрития джейл, оттам Норд-Веста пак влизаме. Май по-добре първо Норд-Уеста, или? Кой кажеш? Викам, не е ли по-добре Норд-Уеста първо? Как да е? Аре, аз съм вътре, отивам към Хеликраша. Или краша, ма няма нищо. Аз Не идвам към Кейли Краша, да знаете. Пие вода, да. О, сега се появиха. Какви Аз неща? пия вода. Аре, най-това, или едно АОГ. Къде сте, бе? На хели краша. Някой стреля! Кой стреля? Аз стрелям бе, удрите Ай, си ще патрони. пак към Демиро, бе! Патроните падат ли при вас? Не, бе, пада. Гледай. В хеликоптера ли се удрят или? Не, в мен, но я Не хеликоптер. де. Не да стоиш. Ти Айде си, да бе. ходим. Стига, бе. Сега ще Гледай стане как някой стреля, ще какво убие стреля, всички, бе? бе. Стрелям на посоки, гледай го. Искаш ли да те убия? Не. Кой бяга към дърветата нагоре, бе? Аз. Къде ще ходиш, Ванка? Към градчето ли? Не към... Някой отдалеч сме... Някой отдалеч. Ванка, На къде отивате сега? Май към Нордеста. Там може да се появи някой. Бати, не ми дава да презареждам със сер, бате, бързо презареждам, сеш се. Трябва да слава пълнителя, слава другия. Ванка, после моля ме деш 2 патрона за мози, не? Да. Слънцето няма да изгрява. Бате, вие си настигнахте, бе, чо? Аз легнах, те всички легнаха около мен. Какво стана? Пусна патрони или? Не. Не съм... Сега ще ги пък. Не ми трябва сега, бе. Ай, добре, дай да зареда един изпълнител да мога да презареждам. Значи, викате, отнахте всичко тук хеликоптера, а? Не, аз нещо. Аз даже не съм проверявал. Сигурни ли сте? А тая М какво прави тук, бате? Не, Да, Сериозно ли бе? Той базика ме. сега е респаунала, не е верно? Той не е спалнал лута още, бе, човек. О, То сега най-вероятно в Демиро, момента не плава си лут. правиш тъжа. Не, бе, Прави. ще виж. Прави си. Сега бе, брат. ще Всичките ме бяхме накарат. там. Сега ще ме Прави. накарат с върната. Еди върни се. Еди върни се. Еди върни се да вземеш имката. Еди върни се, бе. Тръгнахме горе, не знам. Айде, бе, еди. Айде, бе. Не му вярвам. Да бе. Айде, бе, еди. На гърба ми е бата, калашката ми е в ръцете, защото нямаше пълнители земка. Друго нещо нямаше ли? На мен ми трябва салин, Не. бах да ми се оправят малко Имаше цветовете. някаква баклава. Имаше една балаклава. Чем лайк една- имаше ли? Не, Абе, изчакайте 10 секунди само да Че се лайт изключа нямаш. яденето, че съм се готви. Сега идвам. Добре. имаше така барета. А, 45 АЦП патрони. Чух кошка. Ще отида да я убия.
Имам си емка бате, бати кеф, само че нямам пълнители да е. Сега ще видим. Това е тъп. Сега голям бой може да стане в тъй. В Норд-Уестън. Това е, че не ви знам къде сте сега точно. Да, знам, аз тичам нагоре съм. Не знам, аз бех с 6. Къв е това тук? Чата видим, имаш ли имка на гърба? Той си има чака, гледай го. Не, аз исках да убия една кошка, ама... И аз приза малко. Те другите къде са, бе? Кай ти имам. Тост не стана имка. Видели? Къде сте? Бате работата. Вие ли тичате нагоре по хълма? Къде остана Иванка? Да, бе, Тук е, отзаде съм. Да. И отдолу имаше още един, това е Иван. Аз не идвам. Двама са отдолу. Двама сме. Или върни се на кращата, му е да остава нещо. Може да респахне Какво пак. стана сега? Има ли емка последно? Има имка. Браво е. Ама тя без Бас се пълнител. тъшака, всички обиколихме те ли Ще каже дам една. на Едиса, ако я иска. Вие без къде сте, патрони. бе? Ние вече сме на Ефилда. Ние сме горе на хълмчето, почти нагоре на върха. На кой хъм, бе? Ето, бе. Къде ни видео? Аз Това са съм... някой друг си видео. Не, бе, теб те видях. От това ляво бега. Палатките ли първо ще се лутат? Нема че му няма имка. 100%. Гаранция. Аз мисля да се кача направо докато лутвате вие да гледам от кулата отгоре. Да, Не човек, падай. добре, де. Ти и Иванката са качете. Да, защото аз съм и на близки разстояния без това безполезен с тази... Не, трябва да сваля мерни къде. И без мина пак ще тури. Да, Аз да. да шоткана стрелям, който пред мен пада. Първо на Що палатките спря? или първо на джейла ще се ходи? Палатките. В смисъл на скрития в затвор няма. Там... Няма се да ходим сега. Да, няма. Що аз викам първо там да ходим. Ама защото сега ще е Защото най-много може да има- екшен. Най-много екшен ще има на летището сега. Но там може да има камион. Да, му няма камион. Добре, ай там. Аз тогава. стигам отгоре, бат. Да. Стигам към затвора. Ама аз освен да ходя да взема някаква снайперска позиция към палатките през това време, ще тръгна да слизам с вас. Добре, ако искаш, ако видиш някой убийца. Да, така да направим да не се разкарваме аз догоре. Другото и двамата си отзаде. Лъчите на слънцето как се виждат само, а? Как се виждат само лъчите на слънцето? То ще изгрява за това. Памчи. Ако някой нали, намери селен бак, на мен ще ми трябва доста. Да, взимам с един бегове всички. Къде ти имката, бе? Мене бе, Кьора Флик. Бе, няма Добре, какъв цветове. ходиш, бе. Бе, или ти не може да познаеш имка, бе? Няма мемка, бе. Абе има на гърба си, аз я видях, бе. Ай, ти не в гърбе, ти не в раницата. Зад раницата викам. Аз не виждам, мъзиш ме. Тя от раница се крива. Иване, чакай ме. Чакам, аз като едно дърво седнах до палатките. На първа линия. Намери ли ма? Къде остана този затвор, бе, бат? Ей, горе. Дясно. Бе, ма аз мисля, че може да остана още няколко оръжия на красайта. И аз мисля, да. Може да сме изтарал някой друг пълнител. Може да и пълнител може да е спанал сега или някой алп, нещо алба. Ти ли ходиш до мен, бе?
Да. Добре, добре. Гледай как му живее, МК2. Добре, сега в затвора ще я дам, ама ако има. Чуйте го затичам, къде е тая МК? Къде да го вземе тичаш, бе? А ти си верно Кьоров, бане. Нема камион да е. Хубаво да е. Не, той е отпреди, бе. Не, бе, да. Той е отпреди на туя, на портала, там се спамва. Има зомби, Доста. има 2 зомби. Предната врата отворена. О, кой е тича отзад? Отзад оградата. Вие ли? Аз съм от външната страна, аз. И аз съм отложил страна. Гледам за камион, ма няма камион. Малко в ляво дай, навътре към гората. Аз съм вътре, знаете. Има ни... Да. Нема никой. Има една тортила. Тортила вътре с патрони. Розно, да. 9 мм. Някой вътре е оставил на дъл начин вътре. Виж в тези Та много дървета, бързо цялото са били. да видим. Ми... Тия ако са такова ли? Някой извън затвора? Аз? Да, видях. Влизам в затвора. Влизам в затвора. Аз съм на втория Ама не етап, дай да знаете. стоиш пред мен, бе, не дай да стоиш пред мен, че да не се отстрелям. Иначе има... Коли, тук глупости не са Видя и взимани. аз. Яри, аз ще замътра. Вече са били тук ли? Но разбирали сме с тях, добро. Може би към палатката са на някой има някой. Има шанс, има шанс. Ние с Иван сме точно до палатките, ама. Ние гледаме. Аз излизам от призма. Ари, ари. И аз, да. Много зомбита имаше и много такова. И имаше лут, бая. Къде сте вие? Какво става, бе, брат? Скритите, все бегам към палатките. Добре. За сега не съм видял никой, ама трудно се вижда от тук, през тази ограда. Май ще мога да дойде някой с камион. Ваня, до мен ли си вече? Не мога Тръгнах да бягам към палатките, ела да се качим там по-високо. Отпред виждаш ли ме? По полето. Да. Аз ще се кача на тази зелената кула отгоре. Ти ако искаш... Стой Аз така ще да... лутвам. Ама чакай да го гледам първо тогава, чакай малко да го гледам. Окей, това. На някоя вишка ли се качваш? На вишка, да. Не е ли добра идея? Еми... Не знам, човек, пробвай. Не е много, ама... Мога да се кача на бункера отгоре. Не това да е. На бункера по-да. Ай, на О. бункера ще кача. Защото Това като ще станеш изчакам по-назад... да гледаш, Ела кажи тук, това да ела в бункера и ти. Чакай да го гледам първо, да. Чакай да го гледам. Кой е бункер? Това вътрешния или външния? Външния, външния. Добре, аз идвам. Влизам вътре в него. Yes. Ами за сега на първо гледане няма човек, обаче чакай да изчакаме да не е в някаква палатка някой. Ако има зомбита, че няма хора. Няма зомбита. Аз идвам от горна страна по ограда. Няма Над палатката съм. някъде във вътрешния бункер. Аз съм във външния. Вътрешния бункер, да. О, След Аз съм портала. точно под тебе. Някой Да на ходя ли да портала, лутвам, или? виждам го на портала сте вие, нали? да. Да. Аз съм малко по-назаде. Аз съм вътре в тюрма. Покрай дървета минавам аз. Се появи. За сега няма хора, мога да гледате. Да лутвате. Добре, аз почвам да лута, ако намерите къса патрони, взимайте. Или тъч са копенца от сега да кажа. Плейт кириер. Влизам в палатките и аз. Патрони за моджин търсете. Бате, тук няма никакъв Това е. лут, бате. Иди, тук го видях. Не знам, аз не знах вече 4-5 палатки и няма нищо.
Може би не го е спалнал още, бе, човек. Имаше оня ден спалва пред нас, от спаваше с ванката. Тук има хънчен бекпек, ако някой иска. За 7-4 намерих такова патрони. Пълнително трябва, брат. Пълнител още няма. После в бараките може да има пълнител. За сега патроните. Аз съм дърната барка. Първият затвор изглежда чист на първо гледане. Не виждам никой през прозорците. Пак ли? О, Защото Майче, това е реса за лута. Може би имала проблем с лута, човек. може. Така смисля. да. Чакай как... Тъкмо Сега е точно 4 часа. Да. Знаете сега трябва лут. Айде, може сега да вземем нещо. тъкмо си на палатките. Пак сега до Хелия краша, а? Да вземем за емката пълнители, че няма. Ние сега като сме на той. Или да бягаме пак до крашата и да се върнем. Да, бе, да. Дай продълът Норд-Оста. Не бе, да днуга. Ако не е дето набързо ходи ти еди. Ние тук ще лутиме, ти ходи за Ели, отиди, вземи имка. Да, аз то знам пътя, бе. Долу горе знам го, ама. Не мога да се изгубя. Айде. Ако се изгубя, после мога да се оправя, ама ще отнем малко време. Най-добре ванката да отиде, той нали знае каквото вече. Той само надолу слизаш направо, бе. Тогава дай му, защо дам шотгъна и учай виж. Ели, отиди, бе. Не се ходи, аз съм си добре. Той аз Ще намериш имка, бе, или... Може да има лок, имка или пълнители, Да. кок, сапреса, Аз не виждам още в фаворите. Не се е появил. пълнители по 60 патрона. Влизайте бързо, че има 27 човека. Да, ето бе. Стига, бе. Да, И си 30 вече. 60 секунди спаун. Кога станаха, бе? Сега ще умирам, тук усещам. 60 секунди е при мене. О, тук гаранция ще се умира сега. Искам първо теб да тъпят. И ще вземе целия кеф. Някой спална ли вече? 25 секунди. След около минута и 30. половина. ...25 секунди плюс една минута, please wait. Викаш. Това докато е please wait си вече спалнал между другото. Не. Не си. Не. Когато остане там 5 секунди да влизаш, тогава ти се спална героя вътре. Не, аз ти говоря след секундите, като свършат и след това ти изписва please wait. Да, не, че Точно. като стане... Накрая, бе, точно преди да пусне... Аз съм се логнал точно в една палатка. Ти внимай там сега някой да те отстреля. В палатката гледай. точно изчезна. Към бункера има ли хора? Аре да плис свет стъкна. Влезах. Вътре. И аз съм вътре. Омаре, аз съм на горния бункер, вата, па не знам. И аз съм на горния. Колко му е върнало наистина. СКС Да, не, патрони патрон. взех. Взима. Кой е Взимай, вътре в че ми бункера, трябва. бе? Аз съм вътре в единия. Във външния съм. Ние сме едни. Аз Добре, влизам аз вътре. И аз едно. на външния бункер да огледам какво става. Влизам вътре влизам. И аз, Аз обикалям палатките, да знаете. Нов лут има. и аз бягам към палатките. Влизам в вътрешния бункер. Компенсатор. С горка е милитари хелмет съм, да знаете.
Имам за компенсатор за мозък песин. Бати тъмницата, то се не види нищо. Бе, тъпо зомбите едно. Това бая движение, ама ще вия само. Се надявам. 100%. Няма кой да. Опа, ето тук виждаме и пред мен с черно педал. Ето и зомби не мога да затворя. Мама ти дай бай зомби. Май, зомби при мене. Тия с дървения плът ги провери, айди или? Не. Чакай, проверите. А какво има консерви? Това значи съм голям. Да гръмна ли зомбито или? Не дей. Са чува. Се чудим после къде са и как се опазва. Аз съм дървената барака. Некой да оглежда синя каска в момента. СКС патрони. Синя каска, да, видях я. Си ти окей. Взимайте СКС патроните. Не мога да взема нещо. Убели ги, бе. Аз да изгря слънце. Да. И пак се скрих при мене поне. Доста по-тъмно стана, да. Като приключвате с палатките ми, кажете да почнем аз да се изнасям от бункера. Изнасяй Добре. се, ще сме готови. Да. Аз съм този дето и с голямата каска съм аз, да знаете. Аз съм на палатките и аз. Няма, палатките са излутани вече. Няма какво правите. Тръгваме сега към затвора, ли? Към летището. Да. Отивам тук при леглата къде. СКС патрони, супер. И човек, дай сега да отидем набързо и се крием вече в Ейти Ставара и Джева, че да ги чакаме хората, за да ги убим. Не да пиеш тук на зомби. Кой затвори път това зомби? Аз. Гледам някой бяга вече към затвора. Да, верно. Аз стоям към Бегам. летището вече с Лениго. Юбкия Southwest по страна някой. Какъв черен? Черен, да. Взимай, моля се. Да го взема ли? Да. Добре. Значи идете вече Къде на го затвора, намери? така ли? Не още. Аз съм вътре в Джева влизам. Аха. Намерих го до Аз ще една кола. мина там предния хангар пред Джела, да ще го гледам. Аз ще отида в хангарите да гледам тогава. За лут. Абе, поне Аз хангар имам от другата джел. страна нищо няма. Еди се, Салим, бага ми го дай. В Джела ли си? Еди в джела ли си? Да. Влизаме. Влизаме да ми Както дадеш. Аз влизам в хангара. В хангарите влизам аз. Идвам към джела и аз. Къде да ти Влизам дропна? в джела. Дропвам Тук ти. долу, и аз ти дропнах едни. Секунда, още някой трябва, ама няма. Другите са в другите. Тук в единия хамбар има СКС. Някой иска СКС. Тук има патрони за СКС, намерих. Идея сама да се.
цветовете върнаха се, бе. Ето тия са 200 се назва. Мерси. Чакай да ме. Демиджът. Някой да има литър 7 кит. Не. Не. Нямаше демидж беше човек. В смисъл, Не. ще намери. Пак ми се. Излизам от затвора. Аз съм във втория хамбар. Добре. Аз ще огледам малко напред да видя какво става с опцията. Към бараката ще тръгна. Аз съм набил на единия хамбар, Ванка, виждам те. Аз излизам от GL в момента. Ние само двамата сме в джела. Аз съм тук, бе. Тогава ще си. Ангарите, видяхте ли ги? Аз ги видях. Беше. Само един еския си могат. Другото са дрехи и обувки. Айде, иди да правим. Да, чакам. Кой е това до мен? Ванка, двата ли ги чекна? Да. Затворките, бе. Да. Ако някой намери литър 7 кит да взимам. Окей. Вие ли сте в трилайна? Аз съм в три Ние сме лайна. в горичката. Аз съм в бараката. Има нещо. Не сега гледам. Трябва да Видя ли надема. трябва? Да, за ключи. Точно пред бараката. Шейда в той. Ванка, провери ли тук легло? Предния жил. Тук малък има малък калашник. О, морфин намери. Отивам в предния жил, пред бараката, дето и марката. Кой е тук вътре? А, това е Ванката. Тортила бекспек. А кой вътре в джела? И това. Кой стреля? Кой стреля? Аз не съм чул изстрел. Кой стреля? С шотгън някой стреля и чух някой. Ама мисля, че. Има двама в металния хамбар. Кой Металния е хамбар. метал? Ама в жела има. В джела? Един за... Ванка, точно ще видят там, Ванка, не дей да стоиш у нас. Ванка, Ванка, където беше в бараката, точно пред бараката жела имаше двама са гърмяха. чакай, Аз съм махнах оттам. Ванка, я френдли чек направи. Какъв френчек? Наляво надясно е QS-то е. Така, добре. Това са ти начи, добре. Двамата са гармери и видя ли някой да излиза оттам? Ами, не видях някой, аз се скрих. Някой минава по ръба на затвора. Това са нашите бе, човек. Това са нашите бе. Еми, викаш някой. Ти са нашите. Аз съм в борчета, са Някой в наши. жела има ли? Някой затвори джела. Има вътре. Да, вътре са човек. И аз чух нещо да приказват. А кой е пред? Аз съм. Добре, видях. Ами, дай да отворите. Той от някъде отдалеч да ги може да ги снайпваме. И отдалеч да може да ги снайпваме. Ти отли си, бе. Сега искате да гръм на теб. Я отворете ли? Да отворя ли? Чакай, стой. Отвори. Аз ще гледам срещу вратата на той да му да... Такова. Видях го единия долу. Я. Единия легнал до стълбите, бате, беше, го видях краката му. Оп, май се качи нагоре по стълбите, видях през стената, бате. Сега ще го застрелям само ако покаже през стъклото. Точно на стъбите я показва седалата. Добре, сед. Не дей се върка по момент. Виждаш ли го нека? Не, на стъбите. Изпитвам се през прозорците да го видя, ама. Охо, Ванка, лягай, отгоре.
Това не съм аз, бе. Оказва се на прозореца някой, обаче не успя да го застрелям. Бата, един го Той вижда зомби долу. ще му убие. Ами той Смятай там това колко зомби, сега ще убие то отгоре, бе, човек. Застани само под прозореца, няма мой тъга. Моя майката, какво ми го остави, тук съм легнал в абе. дървото, бе. Тук, кой стреляше от Аз ще убия той зомби, защото... Тук долу има Няма никакви труп скрити. единия, труп бата единия. Горе О, има пак и мене ме подгони, бе, майка му дева и зомбите дева. Ела ще го убия аз. Аз съм тук зад оградата, човек. Ох, ми стана. Направо тези двамата вътре. Какво ще правим сега в затвора? Тихо, Еге, виждам. Стой, стой. Иване, те с кой ще ги поем сега? Ами че аз не знам къде отиваха другите нашите хора. Аха, виждам ги. Аз ще са... Сега не дей да идваш с мен, Пречела са. не дей да идваш с мен сега, не дей да идваш с мен. Добре. Единия е Кой е долу, дърне? единия е долу, единия е долу. Единия е мъртв. Окей. Както е опънал пред вратата, виж ли? Той е с хънтинг бакпак педала. Ти отде ги стреляш, бе? Само да няма някой ват. От оградата. Аз следя вътре в футбол, а ти от къщичката точно в вода. Само да няма някой друг тук да ми дойде отзад чигел. Вие къде сте? Да, виждам от тялото. Убива това, как С бе? шотгън. Давай се шотгън, просто се показа и ме разбит. Не можа да го целя. Бати играта, луда. По моята да го убиете, ми изкарайте и работите, бате. Да, къщата, също го взе. Ванка, ти чакалиш ли някъде или? Да, в една къщичка. Срещу затвора. Луда, бе, гея, седял на стълбите, ще гледа. Некой, ако иска да влезне в другите сървъри и да го голсне, бате, и това е. Отгоре от това да го голсне. Той ще чуе като се спамваш, бе. Човек, ти долу може да спанеш. Долу в той... Долу в долната стаечката. стаечка, аз мога Да. да пазя долната стаечка да не влезе вътре да се убие. Ама не, той няма как, защото ония трупа му пречи и не може да мине толкова бързо, сеща. Аз съм отзади на джела. Без това аз ще мога да го пазя той тук се спамва. Бата и само посна на майка си опуската. Чува са фанали от тук от пригородки нагоре. Нема да фана, нема, имам време. Отивам да пушам момчета до каца отдава. Къде отиде? Той го виждам. На стъпалата просто. Мой са покай някак. В смисъл видях му ръката, как глича през стената.
Аз имах шанс да ги убия, когато ги видях вътре за първ път, единия беше на земята. Стреляш, бе. Ма избягах просто. Я някой да погледне към Fire Station на третия етаж. Има ли някой? Чакай, гледам. Няма никой. Аз гледах преди малко пак. Никой не е, никой не е. Аз... То няма как да го оцелим по-отдалече, като се шоме до стълбите. Отейте се това една да стане. Не. То няма прозорец там, бе. Вижте, освен човек, как ти как, да тръгнеш да изкараш итемите на Денеро, ако не се покажеш да го убием. Да, може и така да направите. Да бейтна. Да, човек, просто легне и тръгвай към на Денеро трупа, да му изкараш нещата. Ти му го изкарвай. Оня къде е? Точно. Точно на стълбите. Аз... ти- Ама най-отдолу на стълбите е лек Не бе, точно на стълбите, бе, човек. На първите. Тоня, ти просто като леш на лед, ние ще тримата ще покажем. Да си сочим към Говориш него. в играта, брат. Кой е в къщичката пред мен? Къде е бил? Аз. Добре. Просто и тримата... И аз съм правил с тебе, така че... Легнал да тъгна, така ли? Да. Готови ли сте? Аре, дай. Ще се умирам, усещане. Не му чуеш при него, отваряш му трупа и му фърляш всичко на земята. Да. Оня гледа към мене. Ти гледай, Аре. ако излезе го стреляй. Само да го видя. А така, браво. Май за момент сякаш го видях. Да. Бере оттам. Стана, бе. Браво. Поне лута ще се запази. Аз- Такова шапки, мапки, очила не съм махал. Той не е. Аз сякаш му виждам сянката някъде, някак си. Човек, той точно на стъпалата. Сякаш му виждам сянката. Видях го точно къде. Точно където и, нали, където се влиза точно под стъпалата. Там Не, чака. точно на стъпалата е човек на първия етаж. Точно на стъпалата. Защото мога да му видя ръката през... О, видях му шотган за малко. Говориш в играта, мисля също, нали? Не бе, човек. Говоря в TeamSpeak, просто... Его има, е. Да, на Да. Его има. Окей. Защото сме двамата в скайпа заради той. И ми излезе оттам, бе. Не, че просто някакви неща му обяснявам, говоря с Люне. Да не пречи. Еми... Ице, я го бити пак, бе. Я го бити пак, изкарай му другите неща. Готови ли сте? Да. Аз му виждам за малко, сянката му виждам. Не мога да се приближа повече. Изкара ли му оръжията и тези работи? Да. Всичко Да. освен шапката и такива неща. Въздай бе тази шапка ще намери, бе. Не, че он е пред малко накосам да изяде бейта. Показа се само ръката му, иска да се покаже, ама... Видяла Ръката ме, видя, ей. Че в момента трябва да имам един флашбленг и лекоста или една граната. Ами, то колко стоим толкова дълго време ще умрем, бе. Това трябва да е ясно. Ще се появи някой. Да, аз пазя от дясно страната и от
отляво от към пожарната, гледам, само натам гледам, ама ванката, ако му дойде някой с гръб. Вие дойде, само умря. Ако можеш да минеш, човек, да ми отвориш първата врата, аз съм на врата, там ще го убия това. Коя врата имаш? Тая дясно деца до труповите. Тая дето и затвора ли? Да. Ако Крията може е. да, и аз ще вляза там и там ще мога да го убия. Как ще го убиш там? Той постоянно му се отказват ръцете там. Мога да стрелна през стената. Или да го ръчна просто. Малко е рисковано, ама... Чакай, ти знам какво ще направя. Дропвам всичко така, ти го ръчваме, вас съм раз. Как ще го решиш? Като хора. И умръци ли, или? Няма без да се оръжие. Сигурно, да. Ама иди като влизаш, върви по стената. Или някъде в края. Улявате ли дясната стена? Еди, От лявата. уби и кажи веднага да вляза и аз. Стиле. По коя стена? Плес след него е. Лявата, по лявата. Плес след него. Двамата едновременно, ама ти след него. Влизай. Не го виждам в момента. Он е сложил ландмайн, бе. Снимай. Не, човек, не те сега до мен, го няма. Он е горе. Сложил е ландмайн просто. Горе ли е в момента? Да, човек, он е сложил ландмайн. Аз дали да не ида до бункера, оттам имам хубава, мога да гледам. Да, он е горе. През прозореца да го снайпим. Гледай. Аз ще имам към бункера да видя дали... Ами аз тогава ще взема гера на Динеро, тогава ще го убера. Взимай. Взимай. И ще ги сложа в тая барак, където бях. Не си оръжието и така пази. Убихте ли го? Не, бе, човек, ама го закрива. Ама взехме ти гера. Супер. Той си е вътре още, айде. Да. Някъде на втория етаж се е качил. Да. Или се е логаут, но едва ли. Едва ли, да. Той ако е на втория етаж, ви е лесен вече. Човек, тук да лутнах един имал там това. Еди се, къде изчезна, бе? Вънка съм. Ама Вземам да си е гера. взема. Не. Аз гера го взех на Динеро. Вижте в коридора с third person, може да е горе. Над 100. Там може. Бати умрелите спаунове ми дава. Няма го. Да е... Значи е логаутна. Или в стаечката. Влизам. Аз бе човек. Една стая това няма да е само. Горната стая Ти ли в момента отвори, да еди не. се? Да, бе. Аз съм на първи етаж. О, вътре! Били го, бе! Билите? Шибна се го, вътре. През вратата Чупвам краката. с скалата. Аз затворя вратата, Добре. Влизам в Браво, затвора. е. Влизам в затвора, казвам пак. Едно полезно нещо да направя. Да му изкарам ли гирането? Изкарвай, човек, изкарвай. Ще съберем всички гера. Докато дойде. Защото си има и мозен патрони тук. Ванка, я се дръпни малко надясно да изгледа. Да. Само че къде да дропнем сега, тук ли да приберем гера на той? На Динеро в джейла ли? Да, приберете го. Ако искате Някой ако иска в тая реакция, тук и кемпинг той сте кит има също. Ами чакай, тук ще му дърпна. Сървъра е реснат току-що, така че мога ми го дропнете, няма да изчезне, няма ресна сървъра. Но освен аз трябва да си съблича гера и аз за после да взема на Динеро работи. Ми да, качете го горе гера, защото да не е падало до вратата, някой па да не е такова нещо. Да. Аз само го видях за секунда и стрелнах и май съм го целил. Аз излизам отвън. Изчакайте малко, време на тази фъка съм. Тук ли да му дропваме гера? Къде да му го дропваме? Тук ли? Тук някъде.
Само да не е върху моя там герче и аз няма да се обера работи. Някой отвори вратичката, банка. Не, наша, да. Бате, това първия как го взех само не е истина, бате. Му завиждаха леко краката и го убих от краката. Кой имаше морфин, бе? Аз имам мурфин в мен, ако трябва. Трябва да еш ми това. Он ми чупи ръката на мен. Ванка, Той твой мен гер, сигурно ме къде е? руина целя. Какво? Не даруйно. Къде е твой гер? Аз си взех гера. Бата, хедшот ли ми е бил, бе, бат? Не, абсолютно всичко е руинато. Освен краката. Патрони за калашник има тук. Ай, те са руинити, ама може да се сплитнат. Да. Моите са. Не, освен твоите. Аре, някой да ми бие това. Морфин на мен. Къде е мурфина? Ти нямаш ли? Аз имам, ама само един. Какво ти е на тебе? Ръката ми е щупена. Ела да те го бия. О, фак, мамка му. Чакай, че май на тебе се доинжак. Не, чакай, не съм. Нали аплай трябва да ми пише? Не знам. Ако ще го друг не, просто да се го бие. Да, си ги брокна, че като дадах аплай да си върху тебе. Ванка, ти къде е? Навънка ли излезна? Аз съм вътре, бе. Аз 10 минути съм вътре вече. Сега вземем спалне на бента в ново е бати кеф. Абе, раницата ли ми е руината? Да, че. Да. Тук има раница някакви. Ама не са военни. Не, защото в смисъл там има храна, глупости, той ми ги е руинал педала. А иначе тук има бърла, пзак и въже имаше някъде, ама... Къде ли отиде? Някой сякаш тича долу. Аз съм. Има ли някой спрей, зелен спрей? А то дет го убих аз, Мозин май беше, а? Да, може ни шотган. Не, чакай, не, не беше с тромпет, той е дет ти го. С тромпет ли?
Много прекалено тихо на това летище в момента, бе. Еми, салих и тук убихме вече, кой свиш? Може да появят още, а? 100%. Врата. На мене якито ми е ригнат. Чух врата. Някой отвори Аз чух вратата. врата. Аре някой, който е с близко оръжие да ходи да види. Внимайте. Има някой долу. Има някой долу. Че не знам дали Да, е не е влезнал и в стълбите. Не бе, че той е горе с мен. Аз съм... Ширмът сме на втория етаж. Ама някой... Видя ли го? Еми, човек, напред им място, защото си вземе да се блокна с Чакай, някой чакай, аз от това, ще ще го умра. застрелям сега. Само да покажи пак. Някакъв фобия, бе. Да. Още един ли има, бе? Още един, може и да са повече. Отваря вратата. Чу съвета. Може и да излезе направо. О, виждам го, виждам. Фърли граната! Граната хвърли някъде да му еба майските. Бегайте! Убил го! God damn! Добре. Да, убил го. Има още някой стреля. Превързвам се. Кой влезна в тази стая? Ванка? Аз бе, човек, обаче ме стреляха. Ма се превързвам. Точно дясната страна са на джела. Дет ванка, дет ти кампиш там вътре. Ага, добре. Срещу нея, срещу нея. Чай, че има инфрактура. Ма двама ли са още, бе? Има още един. Виждам. Може и да не са само двама. Дет само ни... Двама са бе, човек, виждам го. В смисъл, още един има. Нали един умря, бе? Да. Дай, ама още един има. Или са повече от двама. Живи. Пак как метна граната този гранат? Аз го видях, човек, и хукнах с подира му. Оня човек точно пред вратата взе да лази, човек. И тогава го убих. С мозенето е. Той чака да се покаже. Всяка са още двама ванка, чакай. Един виждам. Смятах да колко бързо ми посвявих. Ми такова. Що ми руина плинта работи, бати. Дерачето. Ами панталони и тако. И лонг рейнджа ме е руинал. Да не от бомбата. Я му приказвам на немски. Не, бе, какво да му приказвам на не? Кажи му, ей, педал. Лек ми тамаш, ще умреш. Приказвам му на немски. Вика, че си курвичка. Курвичка. На ванката ли? Май наиди. Не еди, не. Чека. Той му говори на български език. Вика, че не е било страх. Топки не е. Ich verstehe dich nicht, du dumme Mistfigur. Еди той да То- говори нещо. Тук пред там при гаража ли викате Опа, къде? двама са. Двама ли са? От двете страни са по един човек. Ако през това, през затворчето тук е килията, оттам му убиете единия поне. Еми, ако искам да затворят вратата, да се опитат да лутват приятеля им, аз ще ги ръшна. Кой еди? Нашия. Аз. Да. Оня направо ма изкефи как го убих, човек. Оня пред вратата взе да лази и го убих. Да, човек. Кът мене. Оня човек, дето го убих, има меч на гърба си. Да. Оп. Стрелят или? Еди, ти ли ги стреляш? Убия, обгонжен съм.
Човек, 3 пъти го целих, не умрях, кока. Той къде е, бе? Ти Долу задали, ли бе? си, бе? Не, да, точно с тапалата. Значи един е с АК, един е с Мозни. Какво сакът стръваш, педерашата? Сега дали мога да превържа там? Не, той е умрял. Аз съм дето. А, Да. дето си. Дето. А ти отде дойдоха тримата шеге. Нали уж, защото ще вика много тихо било. Тихо, текене. Ма долу как не ви уби с гранатата, бе? Така не е. Гранатата някак се бъгна гръмна долу. Аз сладвам. Да, виждам. Он я фърли бомбата, гръмна на първия етаж, някак се получи от Не, бе, обратна страна. то било до прозореца гръмна, дето е банка в момента. В смисъл, ама само че отдолу гръмна. Аз взема този калашник малко така да ги попутам тук, ли? Не успавам в нова, аз тичам натам направо. Не, ако искаш го вземи, сложиш мозина на гръб и вземи калашника, ако влизат нещо бой. Така си ми с се да направя, автоматик. че това може... Да, бе, точно. В черно правят доста голям фарад. Аз се гътнах 5 пъти от черно, това не знам. Аз сега спълнах. Да, такова ми ли? Някой да отиде на първия етаж ли, какво да направим? Или то пък няма му да такова ми. За кой? Ще навидят силно. Пикват сега, ако тръгне някой към първия етаж. Банка, спомняш ли сега първата? Ти ли стреля? Аз стрелях, аз стрелях. Що? Не видях му кръка на единия там, ама не успя да го тега. И Ама е са вътре, значи. до него. Те са вътре ли? Да, на първия етаж се влязоха. Един човек с оня акато ма ръшна. Оня го целих 3 пъти, разбираш, 3 пъти излезе кръв от тялото му и умря, бе, не умря. На мен един път ме оцелиха с шотгъна и хайде. Да. Да остана отвънка, аз така си мисли да направя, ама... Да ги вижда така. Ми ти една влиза. Убихме един. Сега ако такова имаш някой отвънка да еш как. Да видиш как... В гръб човек. Да. Нищо е сега, ще дойде, бе. Делиро. Ама то гира, всичка гира вътре. Нищо е, Делиро, знаеш, ще ти хвърля калашника от задната страна на затвора. Не. Дей човек, не дей. Така ли? Добре, ще хвърля тук една помпа тогава има на земята, бе. Да тестваме първо. Ако нямаш Не, оръжие, ще докато... изчезне. Абе няма да фърляш никакви оръжия. Изчезва ли с това, като го хвърляш? Да, изчезна. Бах, Не бе, аз ще влея. Еди Вляза сега в те, друг какво ти сервер. приказваха тия? Нищо е, какво да приказват? Че не е било страх да излезем някакви... Какво, аз знаеш как ги написах тия горките. Да. Ще влея в друг сървър да си взема гера и от друг сървър ще мина отзад бата. И с калашника ще има момент. Да, това е добра идея. Чай само вие дали ще мога да стигна, че... Аз ще ям. Айде, аз ще пазя това, чакай да ми отгледа насам. И това тъпо ново няма една консерва, мама му деба. Ти просто тичай. Отново до норта и веса стигнеш без да огънеш. В смисъл няма да умреш тук. Бе, отгладнява то, заеби. Аз знам, че няма такова, ама... Да, има. Викам да има поне една-две консервички, сеш се. Ама то път тук няма, мама им деба, са обрали. Значи викат са вътре. Еми, може и да се излезнали вече. Е, там където е кръка на умрелия, точно до него мина преди малко един стрелесно. Да, Ланка, ако искаш така те вляза. Не. Аз дали да не влезна в другия сървър? Дай чек напротив, дай ги го успил още сега, бе, брат. Не майте те да не ме госват. Ако не е по сега, некой... Ама логаутни в той. Вътре в стаята.
Да, бе. Стаята, да, между леглата, между двете легла. И влезни в пърст пърсана, че мисля, че има по-малко хора. То е тройката ли? Да, беше? точно така. Логаут. Стой. там С няма кого хора. оставам, значи сам. С мене, с мене. Да. В тройката ли беше точно? Мисля, че тройката е first person, да. Еми виж, който има най-малко хора, да не те поубият докато по-обръща. И като таковаш, като ги гостваш извън летището мини, извън оградата. Да, бе, Тя много не е ясно. много далеч. Да, бе, много ясно. Чакай сега, аз обаче... Как се казваше? Гер, нещо френдли, ама какво беше? Еми виж, в Friends, не, как се казва, толкова играеме ние. Гер, да. Сега представям се да влезе в същия сервер с мене и вижда най на убива. Всякакви работи не си това. Ванка, в тази стая има ли някой яки, че моето е руинато? Ами, той имаме и те са руинати там работа. Той и моето е руинато. И панталоните и той рин, който ми е руинат. Е, хубаво, да. Само веста. Ти калашника ли Еди те, се, бе? ти къде си? Иване? Ами с калашника го взех, да. Ако искаш калашника, Къде мога си? да дропнеш някъде извън оградата там до някой храст нещо, сеш се? Ти в Ма така, че- тройката ли влезе? Не бе, аз съм същия, обаче като стигна там да мога да го имам после, сеш ли си? Да, бе, да, айде влизам аз в тройката, ама аз не си с калашника да ги стрелям. Единият с Мозина първо да го стрелям далече, после другият с калашника или нещо такова. Не бе, ти отдалече с Мозина направо, те щом са долу, те ще седат долу пред стълбите, сеш си, и ти ще ги виждаш. Да, така ще е. С Мозина ги шляпкаш и готово, поне единия да гътнеш, пак стига. Той без един с АК, един с Мози, така че ако биш АК-то или Мозина, дори да няма шанс. Добре, влизам 30 секунди. Ма той може единия да е някъде по храстите там, пред вратата с Мозина мисля, аз предполагам. Не, че това не Така може ще да има. е точно пред вратата. Има ли движение в момента или? Да не ставиш калашника в тройката, е. Не бе, Там, няма да където го е. оставя, бе, не се притеснявай. Ти къде спана, Много, ама аз тичам вече към по-релсите към това. Ама ти по релсите ли ще стичаш или през гората трябва да тичиш? По релсите бе, толкова горе. По-бързо по релсите. Това е, че моя търсти и хънгри. Тук има две къщички насам. По релсите ще ги утна, да има някакви пепси нещо, ама. Колко далеч трябва да спална, за да не ме чуят логване? Не е много далече, зад оградата нека, от външната страна. Те са вътре, няма как да те чуят. Добре. Да те чуят, не вярвам, че ще намерят. Такива гори там. Please wait. Ицу ли сега казваш? Да. Стой с такова, с дигнато оръжие. Те стой. Да мога, ако се видиш някой, да си готов за стрелба. Не се оглеждайте по стаите там, че мога пътея ви гостна, че ги е. Оня скалайката мога ви гостни и да ви изнесе. Те мои са му изнесли гера на оня там, дето умре пред вратата. Спалнах съм. Точно пред вратата на оня умре. Излизам навънка. Аз като изгледах изобщо даже не очаквах, че има някой, трябваше изобщо да заобиколя и изобщо да не влизам пак. Че те като ма взеха ма стрелят, аз влязах пак. Мъженето такова, да. Защото те колко път ме оцеляха, ме руинаха по интернет обаче. Ванка, я погледни през прозореца, да не са там някъде. Не ги виждам. Те или са някъде пред... Те са пред затвора трябва да са. Готови ли сте? Влизам обратно в сервера. Да, бързо. Да. Ето гаранция, един е долу под стълбите ви, 100%. И един е трябва гледа да е вратата. вънка. Да бе, един е вънка Ам, пред вратата и другия другия
Може и двамата да са вътре, by the way. Може, ама аз мисля, че един Мозина е вънка, а пък калашника е вътре под стълбите нека. И аз съм така. Защото калашника вътре с автоматики, ако тръгнат да слизат, тия ще ги насоли. 50 човека, не мога да слеза. Не, ще поспамиш. Само. Аз съм вече Сержино. Ти ако искаш, аз съм ти изнесъл калашника, ако скоро ще си там, ще изчакам двамата да ги ръшнем. Да ги Скоро няма да е, но 10 минути, може и 15. Кай бе, ти ако си им в гръб, кой ще чакаш Динеро? Ако си им в гръб, ако те не те знаят къде си, кой ще чакаш Динеро да идва до тук? Ако беше на 5 минути, ще го изчакам. Ти няма влезеш за 5 минути само в сервер. Това ми е мисълта. А после още 2 минути докато спалнеш. Ванка, ти гледаш ли към стълбите или? Гледам от време на време. Не бе, ако съм близо докато влезнеш това, ще ти кажа, ще ми кажеш. Не знам, мисля да мина под стълбите някъде в долната стая ли. Да, бе, това е добра идея, обаче чакай да видя първо вън как е работата. Гледам ги тук. За затвора ги не, а. Вътре са Ванка, единия поне, 100%. Внимавайте. Да не извадят и те някоя граната. Може ли да се махнали? Абе, човек, изобщо Как се махнат? Има двама-трима там, ще се махнат, не вервам аз. тия не са някакви путевци. Не са, възможно да левнат. Не им се вярва. И на мен не ми се вярва. Ако са изкарали на приятела им гиера, знаеш кога ще се леснат никога. Не, те със сигурност са го изкарали вече. Със И сигурност. червено към гривата. И сега съм точно в това вато север, влизам в север. Ами вземи лутни там. Да не е докато дойдеш до тук да умреш. Защото и нямаме никаква храна. Аз като имах всичко са руина. В моята чанта трябва има. Човек, Ицо стои с дигнато оръжие. Намерих си един бейкон, ама... Аз имам храна, спокойно. Ицо ще се опробвам да... Чакай да слеза надолу. Да видя. Ако има такова. Зад стълбите някой. Не те вият те. Ванка, Не, зад стълбите няма. Внимай, внимай. Ами... Те са затворили. Не се виждат. За стълбите няма никой. Вратата затворена, пел. Вратата е отворена. На тоя... Дето го убих, Гермо е тука. Ама и тая къщичка, дето гледа насам. Към вратата и тя е затворена. И вратата и тя е затворена. Ама аз мога да изкарам пък Гера на той на Идито. Изкарай го, изкарай. Охо, Идито има... Бай работа, чакай. Качи са горе, човек. Качи са, че няма мога да такова. Да мога да сваля чанта, да мога да взема неговата раница. Ма ти ходи си свои горе направо, бе. Да бе, аз зато и се качвам горе да може си такова. Да можеш, защото то ситото ми пречи. Да, бе, да. Бата има един бекон и не мога да Аз си го някак се отворя. трябва да пазя. Еди се Добре. спавновете. Да не са долу в Не стаите, са ли са вънка, спавнове не? близо? Те. Скарам от Гера на Идито. Те. Я да им.
Бах ти, не мога да влезна 5 минути повече, повече от 5 минути. Аз тук виждам един с Мозен, бе. Същия. Жив ли, бе? от тях. С драйбек. Ти ли е Ванка? Не, с драйбек и един с хънтинг бекпек. Хънтинг бекпека е, той е с Ардертура, Драбега и Мозена. Пускай на калашника в едно дърво тук. Къде ги виждаш, бе, Ванка? Е, тук пред в коридора. То едно дърво, ма къде точно долу горе? Виждам единия с драйбек ли беше? Точно срещу вратата, аз ще го запомням. Окей. Еди си единия с дрейбек ли беше? Ванка, кажи къде са? Той дето го убих, аз го виждам, аз искам да разбера, той дето стреляше Еди, дали с дрейбек ли беше? Не, той не беше с Драбек, дет ме стреляш. Тук има един с дрейбек и с Моузен. Мъртъв. Мъртъв, да. Бате, да не е толкова, където съм го убил аз, бате, защото имаше... Не, човек. Еди си не уби никой. Еди тук викат страна тръпът и оня не умря все пак. А те моите да са оставили някакъв драйбек и да са взели някакъв друг. Чекай сега, слушайте. Оня като дет му уби, беше с Хънтинг бекпек. Оня Мозина, дет е жив, той беше с драйбега. Може оня да си оставил чанта на драйбега си и да е за друга чантата. Не, той дето аз го убих с меча, го виждам пред вратата. А тук има още един в коридора с High Capacity с драйбек. Има шанс да съм го убил, ама не съм много сигурен. Виждам тук. Мозен има на гърба си. Те моите да са му взели калашника, бе, брат, и да са оставили Мозина. Ма калашника не го виждам, Не, тия живите може да са му взели калашника и да са оставили Мозина, сеща се. Ама тук, защото гледам, че на оня пред вратата, извън затвора, гера му е тук. И на един и на другия. Много са предпазливи, явно. Не знам, бате, ама... Аз да протичам от Березино към Нортеста, ще имаме. Ама иначе, ние виждате ли ги вънка някъде, или? Не, аз не ги виждам. В момента оглеждам отвънка. Денева, ти на път ли си? Ванка няма никой отвънка, Ванка. Поне пред вратата няма никой. Чай да видя в дървето, това няма някой. Чакайте. Ванка да погледна ли през прозореца, да може да са някъде? Да, ще вляза в той. Къде? Тук сега тялото на Еди, да взема да го скимна или кой да го правя? Аз ще умра обаче, едва ли ще стигна, бате. Излизайте, няма никой навън. Чай да мога да скина тялото на Еди, че не мога да излеза. Аз съм в едното дърво, точно срещу вратата, да не ме застрелят. Не, човек. Аз сега скимна в момента. Бате, тук е лутено и няма, аз съм червено търсти и червено пимби. В чанта на Еди има много, ама той е много ти е далеч още. Аз няма да стигна, да. Добре. Не се виждат. Няма, аз съм отвънка пред вратата в дървото, да се вижда. Добре. Ние сме още в затвора, да не ме гръмнеш са. Да, аз ще ти отвънка, а вие стойте вътре и ще чакаме да дойде Денир. На мен не викаш, Иванка. Викам на Даша да не ме гръмне сега като ме види. Не, да, няма проблем. Ами аз да ти кажа пък. А някога да гледам, да съм само на това. Ами аз да ти кажа, не, просто искам да кажа. Чай да видим тос. Тос Мозен с пилскоп, взимам го. Еми, мога ти кажа, че ти си го гръмнал това. С Мозен.
Има и калашник на гърба си го. Той е дет. Значи ти си го убил. Ага. Ами изкарвам му гера. Човек по тази логика трябва да има още един с хънтинг бекпек с мозен. Така Ами сега ще видя тялото. Той дето го убих. Дали е с Мозен. Ама той беше... Еми то може и да избера. Отварям. А като ме ръшваше, оня мозде беше точно до вратата. О, тук има един хънтинг бекпек, бе. Изкаран. Тук има един хънтинг бекпек, човек. Оня дето е фърлял той. Граната сигурно той се е фърлял хънтинг бекпек. И има човек две лент майни. Отстрани на той. На Еди Гера, мисля, че. Не. Хвърля Еди Гера преди да слезе. Има две мини тука. С хънтинг бекпек. Хънтинг бекпек и с черен тако. Аз майта виждам, бе. Служили някаква мина, бе. Да, виждам. Няма някаква мина, бате. Да, бе. Бати гира тука. Тук има много гира, човек. Много гери има вече. Трябва да ги взема, ги скимвам те, защото не мога да минавам. Изкарайте и ти скимайте всичко. Ти си го убил оня с тюя, с калашника. Защото човек пред мене 3 пъти го цели с шотгана. С акато си го убил. Да. Той е с калашник и с Мозен. Е, само година му изкарах ти. 4 кила да е, бе. Много е. Скимвам. Иване, ти къде си, бе? Аз пазя вратата. Че затворя вратата, че нас джела да не опука някой. Аз ще остана отвън като път да видим, да не се получават такива ситуации. Не му ли виждаш Не срещу знам, аз това? няма да стигна. Аз те виждам. На някой да му така метла за баба Яга. Аз съм напълнен с човешко мисло. Не е канибал. Тай, един двата тук ги скиннах. Той останах. Може ли търпвайте, брат? Ние се трябва ще дойдем някак си. То трупо и няма да остане. Само ще стане мисло. Банка! Мой знати с какъв скоп е? Лонг. Банка. Ами, пилскоп. Аз взех на единия пил. Тук има, да. И аз пък от итамите не мога да... Взем да изкарам той работи на другия. Защото и той има геритос. Има и аунбокс има тука. 2 аунбокса има. Писиоскоп има. Да взема тоя AK-ма вместо шотгана или? Ти смятай какъв хедшот съм набил на тоя. Каската му е руната. Шапката де, аз пък. Аз ще му взема дрехти на единия, защото моите работи са рунати. Аз ще взема AK-ма в ръце, да знаеш, Банка. Да, зле. Човек, ако има някакъв шанс, един може с лонг рейндж да ми оставите на мен, е доста се радва. Да, има. Ванка, виждали са много от дървото, бе? Ами, виждаш се, да. Бе, не, много ме се виждаш. 7 км долу-горе за колко минути се бега, да? Не знам. Не знам, В реалния бате, живот ама. или в Дейзи? Каква? В реалния живот или в Дейзи? В Дейзи. 10 минути, сигурно, не знам. 15. Защото сметнах отново Норте за Ванка, къде отиде? 1700, от Березина. Извън затвора. 1100. Извън затвора изкарах работи на това. Влизам вътре. Сега знаеш какво ще направя? Сега ще се съблича и ще карам работи на това. Вкарай ги, брат, вкарай. Да стане там какво кралство от луто. То това После е голяма избираме. черва, мерва, всичко има. Чая да се фърля аз мислото на това. На късмет си намерих едни пейджи с бата, 50% си ги изядох.
И са от такова Това е малко някакъв кънгрет. майн оставил тук те на стълбите, бе. Четнете ми имената. Нищо не остана вече. Да не ви гърбат с тия мини бата, че... И аз не знам как бачка, тъй че... Стъпиш на тек и умираш. Ще аз взема и на другия работи. Сървъра скоро. Той е с меч. Ага. И намерих мина, взимаме. Какво намери? Мина. После ще е слово пред вратата, нека влее нека. Аз помислих, че намери камион и чух още, че ще ме вземеш и мене. Де да беше. Явно виждам работи на Едито ли, да знам. Не, тук има още един хънти. Това моят труп да не е съсед. Да, 100%. Защото аз имах над 100 патрона. Да, човек, само на твоя труп има СКС патрани. Пълен беше... Аз взема другия хънти бекпек. Те са ескес. ЕКМ ескес на също. Защото ги виждаме и там отстрани. Взех другия хънтинг бейпек. Тук има два хънтинг бейпека вече. Единият хънтинг бейпек има 2 мини и храна. А пък другия хънтинг бейпек има допълнители за калашници и цяла онбокса с СКС патрони. Направихме работата според мен. Да взема ли този бъдстоп от чантата или да седя с лудена? Де да знам, както решиш. Човек, той е също нещо, вече пресне с всеки тъпи въпроси. А сега последно ядене, това има ли там година? Има човек. От Едито има такова. Има колко раници вече събравим тук горе човек в джейла. Ако искаш човешки чева, Аз наближавам. От Значи замъка има- на парчето съм. 3 раници, 4 раници пълни с гир. О, Добре. Ама в едната раница много уриновите работи. Само на Еди раницата му е здрава. Това е добре. Защото Нищо, аз имах вътре доста... патроните моите ще си ги сортна и те пак ще станат половина. Да човек тук има цяла онбокс с СКС патрони. О, супер. Цяла онбокс. патроните са в мен, аз ги взех. Не, тук има два. ти един си го взел. Си го взел. Да ги оставя ли тук или? Не, дръж го. Дръж ги. Какво ще ги дадеш? Сега ги дръж. Да взема да дава керам още някакво оръжие или кога правя. Давайте кирвайте калашници там, мозини, кой какво да намери. Защото да не стане па нещо да... Ако искаш да дам шотгъна или ЕКМа. Ами тук има още един Мозен. Ти имаш ли ЕКМ в тебе си? Какво? ЕКМ имаш ли още един или нямаш? Не. Да. Ами аз мога да дава керам Мозен тогава. Още един Мозен. Не, аз. Не знам, много гир. Има някакви коли ги... Много гир стана тук направо, бати. Аз пак си няма да представя да се харесам. От бензин от тръгнах човек и някъде съм, където мапа съм. Ехо става. И це. Ммм. Така, Става ехо. оптич. Едната мина е Престин, другата е Лорн. Едва ли има някакво значение, не? Не. Пак, бе. Хейте стин вас. Кой? Аз ще имам малко тук.
Яш. По-добре, аз ще един пъдин. Вай, диво прасе. Иване, ти насам ли гледаш? Да бе, гледам към вратата. Гледай, ако някой се върти. Защото след малко трябва до туалетната. Ние хубаво, че не чакахме толкова много време, че ще да изчезне работа. Верно. А той даде ми хилинг. Аз минах замъка вече. Аз колко трябва неща да изнам, че да ми даде хилинг. Доста. Ми трябва да ти е светло-зелено Energize. Или да се сета зелен хайдрейдер. Тук даже в единия си оставя обувките в Hunting Backpack. На. В стари или в нови съпор имаш ли той бе? Полиция. В нови събор. До един хамбар. В нови събор. Ма до хамбара или? Ами не. Те ли съм момичо му в момента? Ми намери табела. Ето точно това ще търси. Ето табела. Горка! Безуля! Ами давай нагоре пак. Още Дай нагоре. само по пътя напред ще минеш съборите и после по пътя там, това тук до Вайбор, това село, така се каже. Ицо, дай да му да се кача горе. Да. Тя лутна Това е полиция само му бъде. глобалния път. Я и стой с дигнато оръжие. Няма да си го сваляш. Защото някакви влезли веднага да са готови да стрелва. Аз виждам вече летището, идвам! Винаги аз съм най-пред, Ваня. Чакай, спамвах 1000 пъти. Ванка, аз трябва да ходя до туалет на някакъв. Добре, ами като са горе, тогава аз ще гледам. Трябваше да таковаш до това вате, до ново нека, Черна поляна. Ай, сежда. Да. Но ми е чудно, ако са били трима тия, другите как са си избегали, не знам. Или един ли, ако Не, един остана, остана и он я избяга. се е насрал вата и изчезнал си. Това няма. Он е с мозен е нова с 3-4, какво ще направи? При така ситуация най-логичното да избягаш. Аз се пробвам. Сега ще ги кемпа пред вратата, бата и как тръгнат да излизат ги щапам. Един даже има Black Skull Black. Ние до пожарната ли бехме, този затвор? Да. Само кажи като влизаш. Рега са още далеч, долу в горите са още. Иване Калашника, после ще ми кажеш къде си го дропнал или от тебе? Не, ще го дам. Окей. Човек да ви каже, идват с камион към Норд-Веста. Грозно да. Сам да ви кажа, да се готови. Те може да не идват насам, бе. Ти си горка, къде си далеч чак.
И то моя пак почна хънгри става. Червено хънгри да има. Аз съм заедно не мога намеря да си ги отворя. Не, аз бата с някакъв чук почнах да ги отварям, то от 40-50% ми даваше. Един бекон и едни пичес. Намерих и си ги изядох, ама Каква е да? келпа е да. Аз съм тук при дървения хамбар, Ванка, ако се сещаш, къде е под горичка. Над Гришно ли? Да, къде точно под гората е на летище. Ага, ясно. Чая Ето си близо. Ти вече си близо. Да, бе, да. 2 минути. Само кажи как слушаш. Той не му вика хей да ма вземи мен да ма закара нагоре. Да бе, се те е закарал. Какво ще му кажеш? Имам 5 приятела горе и ме чакат фул гирса. Да карам пред тях. Да, ще му кажа, ако ме закара един гер за него. Подарък от нас. Как гираш му дам, аз знаеш. Аз един път цъках арма тройката с един приятел от акаунта му. И един ми казаха, ако не закараш от тук до тук ще си дадем 100 000. Тук съм, Ванка. Там долу. Добре, добре. Иване, къде си точно ми ядеш калашников? Вънка ли си? Излез в затвора. Да те е в затвора. Денега, къде си? До оградата. Да я слежу. Ще ти понеса калашник. Що е с такъв барабан? Калашника му, той и има на това. И супер, какво? Това е за мене. И върнаха ми с цветовете. Аз съм до индустриалната, тази металния хамбар тук. Ванка, я слез долу да хапна нещо. Добре. Слез. Значи от нашите никой не има вънка, така ли? Ако вие някой да... Ами само Иван. бегаме, Аз съм вънка, аз съм вънка само бързо. Добре, аз съм пред затвора вече, борчетата. Добре. Добре, само кажи като влизаш. Пред вратата съм, влизам. Добре. Влизай. Идва от тебе. Бум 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 бум! Ей, не умря. И не умря. Горе. Горе. Дай. Ела. Аз взех някакъв екем, долу беше на земята. Чакай. Кой е Кен? Няма ли? Дай. Дай ми това екем, моя си. Чакай, стой, това ще го хвърля. Аз ще взема другия, ако не си няма. Той горе има герма, повечето горе е руинат. Ама има храна, една цяла чанта с храна. Барабана, да знаете. Ами амунбокса вземете, че е пълен с ескес патрон. Ако го намеря, вате ще го взема. В едната хънти им бих преки. Ама... Чакай, че тук има букуци, вате. Ами тук единия може, няма ли някой да го вземе? Че не са постоянно да блокира. Еми, сигурно аз ще го взема до тогава. Или не знам. Аз съм го взел тук работни му. Тук даже за единия калашник има такова. Има PCO оптика. Ако някой иска, може да я служи. Абе, а гер се събрал. Ага. Колко човека бихме гернати? По мои числения 4 човека и двама от нашите. Динеро и ти. Тия води на някой оттекли са тук, тия шишета за това. Ами май те. Или са на Има някаква чанта пълна с храна и с вода. Тото и май на идито май. Май на идито май. Ама и долу има някаква чанта с ядене. Взимам всичкото ядене, бата, отворени концерти.
Тук има мозни патрони, взимайте ги, ако не трябва. Момчета, аз искам да пусна една цигара и следвам. О, да. Деневе, ти ли ще вземеш барабана или? Да, бе, аз го взех. Я беге само. Ей, там мина да не гръмне тук. Ами няма, то дава активейт, ако дадеш активейт ще гръмне. Колко пъти минахме до там? Ето си ми е моята раничка. Той много руинати работи има, ма. Няколко дойде. Нека идето да дойде да излизаме от тук, да не стоим, че да не се върнат и уния тук пак. Така ще. Ще много сме в капан. Да има 3 км и половина. Само да лутвам горкам бързо и тръгвам. Ами ти от кога си в горка? Еми че лутвам, какво правя? Не ми се умира. Аз пак съм с зелен гер. Аз съм с някакъв лайням, бате. Исо, ти до мен да си? Да. Аз дали ще мога да... Не, то пак фърлям моза на теб. Някакво секънт оръжие няма ли да нося или? Взимай другия екем, ако искаш отдолу. Той Ще не дам е една- шуми. Ще ти дам една 30 пълнител за него. Колкото да стреляш, ако нещо стане. То по-добре да го взема сега, защото да му вземе да стане нещо със сървър. Точно, да кой да го вземе. Ще знам ли? Ева на втория етаж ще ти дам пълнител за него и готово. Къде си? На втория етаж. А ако нямаш оптика, имам PCOS оптика за тебе. Демидж, ама... Дропни Ще патроните за... Тук в чантата ги оставам. Един Окей. пълнител. Готово. Така, пази го там и това е. Ако нещо стане... Няма никакъв едал тури на целим век, нали? Не. В моето тяло имаш селимбек, двечки. Не знам, а долу имаше 4 морфина лата, един си го взех. Аз ги взех останалите. Тези неща франците да за взимане ли са или? После ще ги вземе. По принцип всичко е за взимане. Кой каквото му е да взима. Да взимам, тъй ли? Взимам, Освен тази на Еди раницата, той да си я вземе и готово. Тая тук дето има first aid kit ли в нея? Тая къде има... Много Пепсата там, заедно някакви работи. и за пиене. Имаш... Еди, имаш ли сплинт в багата? Да. Значи твой... На светло... На светло са ми на мен, ама нещо не ми се връщат цветовете. Не, ми трябва първо 5 минути, чакай да те напиша хелти чак тогава. Трябва хелти, после хилинг и си готов. Да, така да е първо хилинг, после хелти. Окей.
Гледай само да си светло-зелено Energize. Да. Да му да по-бързо да се връща. Иде, защото Energize май да се връща кръвта. Добре. И още сме в джела. Според мене го няма вече. Някъде е изфъщал. То да. Той явно си е дропнал гера, човек. Ама за какво пък си дропва гера? Не знам. Не, нали, аз ги написа, викам, казахме човек, ако са някой от вас само, викам, до 2 минути умира, он е ми описва и той. Гледам и викам, ти си сам, вика, сам ли съм, бам, показват се двамата до пендерите. Ага. Ти все пак си го убил, де? Оня. Денива, да ти върна маската, ако искаш. Не, аз съм си с маска. Аз съм с моята, бе, ти си взел друга. Не знам. Не, аз по едно време я имах заради това. Ванка, я бе и да мира. Мисля, че ти дам ти тези скил джакет, бе, генерал. Не. Аз мене има кино, пана. А тия явно са искали своя от мината бата и не са можели да я зареват сигурно. Оня. Оня... Те се отварят. Чух се. Аз съм. Да, Денива. Оня направи голямата багняка, такова, че хвърли граната, не можа да ме убие. Бах ти, човек. Тък му, човек, гледам го, излиза пред вратата, човек, и почва да лази, човек. Мале. Ай, тук има една кутийка, мозни патрони. Оня, Вие после взехте ли? ако лаза няма да умра. 20, По-голечка. И аз си мисля, човек, айде, ви умряхте. 10 мозни патрона има тук. И аз напротив кам, почва да бягам през стената и кам ще мина през стената. Аз, защото видях, той фърли, човек, граната и почнах аз да бягам. 10 патрона. 10 патрона има тук да вземите. Видях, че фърля граната и почнах веднага да слизам надолу, човек. И гледам, оня лази. Ой, тук има гер. Момчета, ей сега след малко ще дойда. Чухте ли? Добре. Да. Втория етаж ще седя. До Иван. Човек, по изчисленията ми трябва да съм много наблизо. До някакъв каса минаха, ама не знам дали е девел каса. Малко ли е такова? Да. Ами, Не. трябва да вървиш още на... Плек. Не, тото е... има едно друго. Чай да го видя за малко. Нали от горка имаше... Абе, знам кое има... Ма името му, да. От горка имаше към той път към сон, нали, към съборите и един друг път на друго място. И на мапа, като го погледна човек, напротив дадох по средата на двата пътя към планината към Норд-Уеста. Да, в правилната посока си. Единствен проблем скоро съм старвинг. И... тук съм жаден някъде. Хора, аз ми ви до половин час някъде още ще седя и ще трябва да стана. Ви до колко ще смятате да... Докато си лег. До сутринта? Иначе сигурно, като изляза след половин час до час половина ще съм тук, пак ще дойда.
Някой... О, и Хели Краш намерих. Няма да угадам. Някой иска ли Black Skull балаклава? Дай ми. Black Skull балаклава. Аз искам, дай ми. Къде? Къде виждам някой градче пред не градче ли се оцели някакви къщи има, ама много ми чудно къде съм. Да не е кабанино. Имаш на човек. Я виж оттам, дето мисля, че съм аз, оттам само напред. На ти това, бе. Ми там, дето гледаш С зелена маска съм, защото... къщите, трябва да тръгнеш леко надясно. Трябва утнат до Да, това за Time Рагов. of Starvation. Фак. Ами, Дръпнах аз някъде една бандана зелено и чегно, ако искаш да я заменя. Не, така ми е. Смятай, човек, минавам до Хели Краш и не мога утна. И то американски Хели Краш. Де и твоята маска е деня в мене. аз смених шапката. Аз така съм добре с клуб балконата. С каква шапка се, Ванка? С зелена. Аз се дропнах, където беше в мене. Аха, да. Лате тази мина не ми се показва на мене, па не знам. Аз кой ви каза, ето го същия камион бе, човек. Ето го същия камион. Пак излез пред мен. Те може да дойдат насам. Па да идва, че ги е. Човек бил много съм близо. С този камион ме видях. Спряха се. Кара напред пак, иска да ма сгази. Где па сега сгазат, верно, бате. Виждал съм Направи в Time of материал. Starvation, човек. Не знам дали ще може да намеря нещо заеден. В кебанено съм. Ще можеш според мен. Ох, как го мислях камиона. Да, точно са в кебанено, брат. Там дет се срещнахме. Аз по-хубаво хънтинг бекпек ли да се взема или да седе с този трактилата. Хънтинг бакпака имат 2 слота повече, така че иначе са еднакви. Тортилата е по-хубава. Yes! Осва. Оле. Намерих заеден. Там имаше едно зомби на средата на пистата и сега го О, няма. всички заеден. Яко. Аз мене има и Магнум. Денева ще на пия мен не ми нещо, трябва. тъй че. Аз тук на стълбите ще дропна 5 патрона за СКС. Мога идам да ги прибера. Денева, ако ти трябват патрони за SKS, имам минимум 100 мене. Видя ли ги? Аз ви. Да, всеки. Имам и аз цял амбокс. Плюс други. Дръж ги, уния за сега ги пази. Тия бекани изобщо хранят ли бе? Няма, защото аз отделя ял един бекън и нищо не ми дава. Той total shit. Бъгнате, не? Таман се зарадва, викам няма да умра. Total shit и нещо човек. Ванка принципно там могат да убият, да знаеш. Как бе? През вратата. С калашник. Или с молдин пак там. Затова ще стоя така по-назад. Някой иска ли PCO скоп? Какъв кондишън? Демидж. Май е по-хубаво, не го искам.
Ицо, ти искаш ли пишелско? Слагай го на другия Не, калашник. не, не, не. Що бе? Слагай го на калашника. Всъщност някой ще ползва ли другото АКМ? Съмнявам се. Аз съм с акъмът. Ема нали имаш и мозин ли? Какво имаш там? Може ли за мен? Шотгън имам аз. Шотгън, дропай този шотгън и си взимай АКМ другото си. За какво ти е този Не шотгън? му е ли дуал? За какво? Ти имаш АКМ и ще носиш шотгън, ти уред ли си? Умерно не. На ти още една 30 да си имаш пълнител. Нещо ми Че? заби. Бате, нещо ми заби. Его е тука зад себе, виж къде са метна. Човек стъкна в тебе, но не мога да набера минут за един ям, го викам, аре тръгвам, докато тръгвам веднага пак съм хангрияката. Ние всъщност имаме ли нещо за обиране или? Кой бе? Дърпна ли ми още една 300? Да бе, е за тебе. И ти имаш Да, цяла тя- бокс патрони, стигат ти. Този шотгън го засилва на некъде. Добре. Я пробвай да го хвърлиш пред прозореца, да им ще падне. Аз сега ще фърва тук един. Тя да гледам. Ми е интересно. Бате май падна долу на земята, не? Не знам пак. Не, го Его с е. тебе. Той няма неща да изнесеш. Проезжавам чая ви има тук. Аре, вече мога да тръгвам. Кебанино съм. Удари се в джама и виж пак да е тук. Да. Не може да излезе през джама. Взе ли пълнител, бе? Бах, майка му на светло зелено хидретият една и джайзът още не е. Ти гледай да не повърнеш сега. Стъфт пише. Точно доста стъв стъв. стъпва, червен стъв повръщаш. Внимавай. Еми на такова край. Тъмно зелено. Ага. Нямам повече, че. Движи се. Вземи 30 там. Да имаш да презареждаш. Някой да има той човек, Салимбак там. О, камион, камион намерих. За Айде, какво бе. ти? Нали си близо? Ами, база майката, по-бързо да. Ела с камена. Само да дигаш време. Трябва да се движа ли като съм стъфт, или? Не бе, седи си така. Махна съм. Иване, гледаш ли го? Дай кажа първо сега по тебе един шотгън. Какво ще хвърлиш по мене? Шотгън. Не стана. Той бъгна по това, гледай. Какво бъгва, бе, батата сега? Бата, ако си върва калашника, ще излети на майка си пуцата. Не ще. Денега на бандит приличаше. Чист бандит. Аз съм полицай. Опа, виждам хангарите. Успяхме. Камиона ли си? Да. Много екстра. Знаеш как гаска, не? Михаил Шумахер. Не май да Ма малък ли е? знаеш. Шумахер е за болница съжаление. в кома. Гледай пак да не тичаш от Березино насам само. О, преобърна! Не се преобърна. Превърна се наполовина. Благодаря. Ве, Май се тичаш, бате. Тичаш пак от Березино, ми се струва. дъвте бре. Ти преобърна се камиона и пак се преобърна на гуми после. Просто паркирам пред джела. Някъде според мен. То чувам още.
да видят, че сме тук. Абе, басам, май. Те знаят там. Пет точка 45 мм куршуми за какво са? За някакво столетче. Чувам камера. Ето. О, много да разправям, момчета. Да излизаме ли или? Не, нека стоим още тук. Добро, фастън в Илия съвсем. А той тук пази, бе. Паркирай го пред вратата, не мога влизат. И излез от тази седалката на... Иди се да видя някой отвънка. Някой пази. Няма никой отвънка, значи. Как да Ти да не я Даша? Не, аз съм Даша, ти нагоре. е тук горе. Аз съм горе. Къде видя, бе, еди, че пази някой. Точно тук до камиона някакъв бамби. Бамби ли? Чисто Това ти е... бъгнато бил, силно. май. Бъгнат ти е трупа на то, къде беше умря. Пред вратата, къде го убига панката. Не може да се. Да ти отвори ли? Чакай, трябва да тръпна камиона, че иначе може да сляза. Не те. Да, той направи. Слез от другата страна, човек. Слез от другата страна. Слез от вратата на... Сега нямам мой да влезеш, човек. Да. То камена такова, да. Ай, затворя, че. Аз мога поканя. Ага. Ага. Айде, Дайте им първзяде. качи се горе. Горе имаш две пепси. Та... И това За две ядене, пепси. чекам ти за пиене ми даваш. Ами аз, човек, имам едни пички, ще ги дам, аре. Не, има. Аз не да. Не, взеха го с 80% да. Еди, тук ще фърля той. Моза. Чакай, ще фърля и две кутии с патрони. Що ги взе сега? Мога клекнеш, еди. Еми, дайте 80% той прайс и го изядох целия, да веднъж. Да те ги дам, бе. Не. Това е. Сега тук всичко за мен може да се избере кой ги разема, нали? Всичко да. Той долу имаме, той Да, и долу има една чанта. и в тази стая. Ще ги взема. Тия патрони, защо едно, що ги хвърляш, бе? Взимай. За какво